Знаем, че всички очакваме така с нетърпение този матч. Матч, който имаше така един заряд и от двете страни. Радвам се, че изнесохме матч. По най-добрия начин успяхме да победим отбора на Ботев. Мисля, че единствената грешка, която допуснахме в матча, беше последните минути, където се прибрахме много близко до нашето наказателно поле и давахме възможност на Ботев да центрират няколко опасни топки, които така можеха да отбележат гол. При всичкото игрово време контролирахме играта, контролирахме резултата. Беше значително полезно така и поведението на целия отбор. Като дисциплина и като технически така изигран добре мач. Имате думата за въпроси. Да, само се представите, заповядайте. Иван Донков от Биспорт. Така, очаквахте ли Крачунов да се представи толкова добре в отсъствието на Валентин Илиев и малко странно, но съперника не атакуваше точно през тази позиция, където би трябвало да отбраната да отсъства? Против, не съм се съмнявал в това, което има като възможности Крачунов, затова именно и беше привлечен през зимния трансферен прозорец. Много хора се чудиха, дори не го дуваха, но аз знам какво правя, така че във всички матчи, които му го само доверя, знам, че се защити по най-достойния начин и той го прави до този момент. Откъде са атакували Ботев? Мисля, че през цялото време така, цялата защита и отбора като цяло се справи блестящо. С изключение на тия минути, които ви казах последните тук матча. Където тактически трябваше да изнесеме малко по-напред, да биеме противниците, така, както защитниците, така и халфовите, за да не могат да изнасят деска, да разиграват топката и по този начин да стигнат до нашето наказателно поле, там да центрират, както се случи някои 3-4 центрирани топки, които не застрашиха достатъчно сериозно и една от ситуациите, видяхте, удариха и градата. При останалото време поведението им беше блестящо. Росен. Господин Младенов, вие в исторически план сте казвали, че когато отбора не върви е лошо, но доколкото знам, вие се притеснява, когато нещата върват от удари под кръста. Сега имате ли притеснение, че от някъде могат да дойдат такива удари под кръста, когато ЦСКА тръгва вече чисто футболно? Ами, вие видяхте ли днеска ние да бъдем грубия отбор, да получим толкова много картони? Ето едно нещо, което аз първия сезон още алармирах и продължавам да твърда и да казвам, че това е един от начините, по който ние сме санкционирани и се търси начин да бъдем уязвими. Особено когато мачовете отидат към своя край, така нашия отбор е натрупан и натоварен с прекалено много картони. Днес имаше и фащане с ръка отзад, спомняте ситуацията с Чочев, там нямаше картон. Един Съни, който направи два фала през цялото игрово време, всяка вероятност получи картон. Така че критерия не е еднакъв. Да, едно отлично съдейство, но тия са дребни неща, които в един определен момент дразнят ми. Това влизането на дворя с краката отзад на Чочев. Това са нарушения, които са... То е умишлено това нарушение, то е опасно нарушение, то е грубо нарушение. Това е единството, което, ако си спомняте, през есента аз алармирах, че това е тенденция, която да натрупат нашия отбор с картони, за да могат да дойде момент, който да страдаме сега през пролета. Това е което имам като претенции. И че останалото отлично съдейство. Ивка пак. Ивка Димитрова, Канал 3. Господин Младенов, затвърждава ли представен си у Марко Сокол на върха на атаката и доволен ли сте вече от неговото представяне за тъпче? Той беше преквалифициран. Ами, ние в зимния трансферен прозорец не можахме да привлечем това, което искаме като централен нападател. Поехме един риск така непривличането на такъв състав на поста и се принудихме да преквалифицираме Марко Сол като централен нападател. Това е един непривичен пост за него, но той с мачовете започва все повече и повече така да се утвърждава и да освоява това, което е необходимо като поведение на игра, движението по фронта на атака и така нататък, за да мога чрез него така нашата дълбочина на атака да има по-голяма трайност, да има по-голяма успеваемост и по-голяма тежест. Прави втори много силен мач. В Ловеч изигра много силен мач, днес отново. Но мисля, че го загубихме за следващия матч. Има проблем в Ахилеса и накрая, ако забелязахте, ако цукаше на излизане, надявам се и вярвам да не е нещо така много сериозно, но Ахилес е сериозно, да знаете.
До каква степен този успех приближи ЦСКА до европейския турнир? Изобщо даже не мисля, трябва да ви кажа. Предпочитам да побеждаваме, да продължаваме да побеждаваме, пък накрая ще теглям чертата и ще видим къде сме, какво сме пропуснали, какво ни е стигало, какво трябва да коригираме и като селекция, и като поведение на терена, и като игра. Двете фази, естествено, има какво още да подобряваме. Радващо, че ние продължаваме да побеждаваме, и то с добра игра. Надиграваме противници, които правят селекции по 2, по 3, по 4 години. Ние сме на 7 месеца и успяваме да надиграваме и да побеждаваме отбори, които би трябвало да бъдат на съвсем друго ниво. Ние за краткото време свършихме много работа и то това време беше изпълнено с много притеснения, с много нерви, с много атаки към нас, много спекулации, много интриги, които продължават и до днешен да се стремят всячески да пречат и така, ако успяват по някакъв начин да разбият тук колектива, да създадат напрежение, нещо, което и до този момент се справя по най-добрия начин. И от чужди, и от свои. Искам да натъртя точно тук. И от чужди, и свои. За което не им прави чест. Поддържате ли тезата, че един такъв отбор, който не е съвсем готов, е по-добре да не играе въобще в Европа? Не, всеки си има цели и си гони. Знаете ли, няма такъв отбор, който да има възможност да вземе даден мач, па да не го вземе. Няма такъв треньор, който да има мач, който мога да вземе и да не го вземе. Няма такъв треньор. Не може отбори като ЦСКА, като Ботев, като Лудогорец, като Литвец, като Левски да нямат амбицията да бъдат по-напред и по-напред. Независимо какъв отбор имаш. Това е моето виждане. Всеки мисли по различен начин, аз мисля по този начин. Всеки трябва да се стреми да вземе максималното от всеки един мач. А оттам и максимално по-напред в класирането. За самото участие в турнирите? Самото участие ще бъде успех. Самото участие, защото нашия български футбол, освен и Лудогорец, какво друго имаме? Кой друг може да се похвали с така милионна селекция? Сега Ботев върват по този път. Ние искаме с 3 милиона лева да правим селекции и да побеждаваме в Европа всички. Еми няма, ще губим и от казахстанци, от азербайджанци, и от балтийци, ще губим. Защото те са по-богати, много по-богати. Те имат по 3-40 милиона селекции. Ево. А ние искаме с по 3 милиона лева да сме чудеса, да правим чудеса. Няма да стане. Последни два въпроса, Ивка и след това Рос. Вижда се един стабилитет във всяко едно отношение, не само в отбора като игра, спорт-технически, в клуба започваме да дишаме малко по-спокойно. Вижда, че се направи всичко възможно. Най-важният мач да се спечели, този мач беше лиценза. Надявам се и вярваме, че края на този месец наистина ще ни се даде лиценз, да мога спокойно да отдъхнем и да гледаме така в бъдещето с малко по-така ведро лице. И всичко това нещо благодаря на всички тези хора, които се впрегнахме и работиме, за да успеем във всички тия начинания. И същевременно, вървейки заедно едното и другото, до този момент няма нещо, което да ни не задоволява и да не нарадва. Това, което постигаме до този момент, сме доволни, но това нещо, любовта и обичата, която получаваме от феновите, нас задължава автоматически да удвоим силите си и да направим много повече от това, което правим в момента. А колко ще побеждаваме още, дай Боже да са повече победите, отколкото противниците успяват да успяват, нали? Така че накрая да се поздравиме с едно добро класиране, което мисля, че ще ни приляга. Русън. Симоненов, вие на практика на терена и говори, въобще не загубихте от Лестър, сега не видя яд малко, че като че ли това лице на ЦСКА идва малко по-късно, отколкото може би си искаше и сега може би ЦСКА ще има и една перспектива за купата или един шанс повече. Ние ако имахме 3-4 милиона лева или евро, ще не съвсем друго да си говоря в момента. Но и при този недоимък, това, което успяхме да направим като селекция, като попълнение с тия млади перспективни хора, а също време така съчетахме опитността, хора, с които малко повече на година, но с голям богат опит, с страхотни качества,
Видяхте днес един Мартин Петров от една ситуация, като му се отдаде по-центриране, направи нещо, което не всеки може да го направи футболист от тази група. Така че успяваме да се възползваме, да вземе максимум от всеки един от тези състезатели, всеки един от този момент, да даде най-доброто, за да бъде полезен. Надявам всичко това нещо да развиваме във времето и да стоим по-добре и по-добре. За сравнение не трябва да говорим в този етап. Нека да го оставяме на спокойствие на мира, да не говорим за него. Разбира се, че за да е тук и да предприемем такова, да вземем такова решение, да привлечем такъв състезател, значи ние сме го одобрили, делали сме го. Знаем, че и други отбори искаха да го привлекат, така отбори отпред в класирането в момента. Радвам се, че той прие да дойде в ЦСКА, защото просто сърцето му е червено. И ще работим с него, както всички останали млади състезатели от школата и най-боже от всички тях, пак ви казвам, двама-трима да станат, врата трябва да викаме.